Ако сте закупили вашата модернистико кухня от магазин и планирате да я транспортирате до дома си със собствен транспорт, още при получаване на пакетите, внимателно ги прегледайте един по един от всички страни за цялост и здравина на опаковката. Не приемайте пакети, които са с протрити или скъсани ъгли и ръбове. Ако опаковката буди във вас съмнение, че е съхранявана в мокри и влажни помещения, проверете етикетите собственоръчно, за да се уверите, че получавате исканите от вас елементи за вашата кухня. Бъдете особено внимателни към пакетите с етикет чуприво. Те съдържат стъклени детайли, които биха могли да се счупят при невнимателно боравене с тях. Ако получавате стоката с куриерска услуга или с транспорт на търговеца, от когото сте закупили кухнята, то извършете същите действия по преглед на пакетите. Не приемайте стока с лош вид на опаковката. Уверете се, че сте подсигурили всички инструменти, необходими за монтажа на вашата модернистико кухня. Макетен нож, права отверка, кръстата отверка, чук, прободен трион, перфоратор, ножовка, винтоверт, нивелир, силиконов пистолет. Осигурете си необходимото ви за работа пространство. Ако нямате място, изнесете пакетите, които ще монтирате по-късно, в друго помещение. Разопаковайте само един пакет. Разопаковането на всички пакети само ще ви обърка и затрудни при монтажа. Подгответе си няколко кутии, в които да разпределите обкова, монтажните елементи. Не ги разхвърляйте по земята. Ще загубите време за търсенето им и е възможно да повредите подовата настилка с тях. Извадете монтажната схема от пакета и внимателно я разучете. Извадете детайлите на шкафа от опаковката. Монтирайте към детайлите необходимите монтажни елементи с помощта на винтоверт и чук. Сглобете детайлите на шкафа един към друг, като завивате сглобките с помощта на винтоверт или права отверка. Плъзнете гърба на шкафа в канала, проверете диагоналите на шкафа с помощта на рулетка заковете с пирони и чук. Монтирайте крачетата с помощта на винтоверт. Монтирайте пантите към вратата. Монтирайте вратата към шкафа, като завиете пантите към пластините посредством винтоверт. Монтирайте дръжката към вратата. Подредете долните шкафове в необходимата поредност.
Предвидете място за свободно стоящата пералня, като към ширината на уреда прибавите минимум 3 см. Измерете необходимите размери за кухненските плотове. Прережете кухненските плотове на необходимите размери с помощта на прободния трион. Монтирайте свързващата лайсна към извития кухненски плот с помощта на винтове и винтоверт. Монтирайте кухненските плотове към шкафовете посредством винтове и винтоверт. Уверете се, че долните шкафове са нивелирани с помощта на нивелир. Монтирайте ъгловата лайсна към кухненския плот . Изчислете, измерете и изрежете с помощта на прободния трион необходимия отвор за готварския плот. Монтирайте готварския плот към отвора в кухненския плот с помощта на крепежните елементи на уреда. Изчислете, измерете и изрежете с помощта на прободния трион необходимия отвор за монтаж на мивка. Нанесете силикон по страните на отворите, за да запечатате плоскостта на плота срещу влага. Монтирайте мивката към отвора в кухненския плот с помощта на крепежните елементи на мивката. Измерете необходимите дължини за водобранния профил. Прережете водобранния профил на необходимите размери посредством ножовка. Монтирайте водобранните профили . Монтирайте тапите и ъглите. Монтирайте вратите към шкафовете, като завиете пантите към пластините посредством винтоверт. Измерете необходимите дължини за кухненския цокъл. Прережете кухненския цокъл на необходимите размери. Монтирайте цокъла към крачетата на шкафовете.
Почистете повърхностите и пазете кухненските плотове от издраскване от твърди частици или инструменти по време на монтажа на горните шкафове. Изчислете, измерете и маркирайте необходимите разстояния за монтаж на дюбелите. Пробийте и монтирайте дюбелите към стената посредством перфоратор и чук. Пробийте отвори в гърба на шкафа и монтирайте към дюбелите в стената посредством винтове. Преди да монтирате към стената шкафа за вграждане на аспиратор, пробийте отвори в дъното и в тавана на шкафа, за да осъществите в последствие връзката на аспиратора към комина чрез въздухоотводната тръба. Диаметърът на отворите е зададен в монтажната схема на уреда. Монтирайте аспиратора към шкафа, като спазвате монтажната схема на уреда. Захванете горните кухненски шкафове един към друг с помощта на винтове и винтоверт. Свържете въздуховодната тръба, гъвкавата връзка към аспиратора и към комина. Монтирайте вратите към шкафовете, като завиете пантите към пластините посредством винтоверт. Поставете попълващите тапи в отворите. Разпробийте отворите за монтажа на дръжка. Монтирайте дръжките към вратите с помощта на винтоверт. Регулирайте горните кухненски шкафове с помощта на нивелир и се убедете в резултата. Огледайте готовата кухня. Подравнете фугите на вратите и чекмеджетата, като регулирате механизмите. Почистете, сортирайте и изхвърлете разделно отпадъците от опаковката на предвидените за целта места. Модернистико ви призовава: не замърсявайте! Нека да пазим България чиста!